Привет хора, това е отново клип на Лига. Днес ще играем Фьора топ. И Ясо е идиот. Защото е бебе и искаше и той да е топ. И най-вероятно ще е трол. Но просто нямам думи. Не съм качал отново време, защото нямам време. Просто наближават матурите и трябва да уча малко. Обаче, какво направим сега? И той аз не знае къде да отиде тапанара. Но няма значение. Най-вероятно ще продължавам да си качвам редовно тази седмица. Може би... Не, най-вероятно. Тази седмица ще се качвам. Защото не ми е толкова натоварена седмицата, предполагам. И... най-вероятно не ще има клип на Лига, утре ще има на... И аз не знам на какво. На каквото ми се доиграе. Не съм добър с Фьора. Просто ми се доигра Фьора. Между другото, този скин... не за това, че съм добър, просто макива всички проекти и си взех почти всички, само Леона ми остава. Просто ме кефят. Точност ми се паднаха от мистери повечето. Project ми се падна от мистери, което беше супер якия лък. Просто беше много яко. И... иначе Ясо, Зет, Фьора и Лушен си купих. И това са може би най-скъпите скинове. Така, добър трейд с екото. Нашам също еко. Ясо 3 бот. Добре. Добре. Уаа! Така. Най-вероятно, ако имам време, ще направя поредица Road to, например, Gold или Road to Silver, не знам. Не, по-скоро от единия ми акаунт съм Silver 5, а от другия съм Bronze, което не ме радва. Обаче някакво направям. Така е. Ох, фак, Ренгър. Фак. Така, Ренгър няма... Да, окей, ще спася. И най-вероятно мога да направя този аккаунт, който съм си въря Петролото Gold. Но това ще иде... може би през лято ще случи сега, защото тогава ще имам доста повече свободно време и ще мога да съществявам такива неща. За сега просто ще играя нормално Лига. Най-вероятно ще направя утре... Ако играя утре Лига, ако направя клип на Лига, ще е, например, New Meta, може, например, новия билд на Акали, който, нали, Акали топ, танк Акали. Най-вероятно може да направя на него клип. Или, например, някой билд Yellow Ясо или Бул Езрел, въпреки че най-вероятно ще знаете вече Езрел Бул билда, но това няма значение. Така че да. И изпускам целия фарм. И е като доста демидж би. Мога да го убия тук. Да. Добре. Ко друг да ви кажа. Мерси за 100 абоната, това мисля, че го казах вече.
И само нагоре. И естествено няма да качвам само на лига. Ще качвам на други игри. Но главно това ми е, нали. CS, както съм написал там в описанието, ще имам, когато си принеси на компютъра. Тогава. Въпреки че в момента лигата не ми лагва толкова много, защото иначе, като не записам, ми дига до 200 FPS. А в момента е 100 и нещо, така че... Тук няма да мога да убия, като ако му влезне едно в едно, може, ще изчакам да... Така. Нека фарма да дойде насам. Фак. Така. Той още няма лутоки. Той дали първо си прави зоня? Не знам. Има... Не мога да кажа още какво си прави, но най-вероятно ще си прави или зоня, или... Той е дет му да 20 кулдаун. Така. Ще го убивам. Фак. Това беше много минут. И то пак са реколни. Да, така напълно много изиграх. Ама няма значение. И 3-7, кво? Омага. Защо е 3-7? Ясо е 2-0. Ужас. Ужас, много зле. Играта се получава доста зле. Само аз ще встанем килове. Интересно. Сега се чудя дали... Предполагам, че за Ревена с Хайдера няма да стане, защото... Може да стане, защото ми дай хел. Май най-вероятно ще са ми... Айде ми, че са минали тези 3 кора айтама. И после... Ако има време тогава, ще се направя... Само къде беше то сега е този. Стериус Гейдж, съвсем забравим името. Ето беше доста лъки преди малко. Аз даже го игнайтнах, но той пак не успя. Факт, той... Сега трябва да лейв клерна. И защо миньоните... Винаги съм се дал въпроса защо миньоните бят. Те ни бят много демидж, обаче като да фокусират тебе е много гадно. Така... Лъкер, да. Лъкер скилс. И... трябва да wave клирвам по-бързо. Фарма ми е просто ужасен. Имам 3 кила, така че... Горе-долу. Ста. Не мога да се оплача за сега играта как се развива. Не, по-скоро мога... За мен е добре, ма за другите отбора ми е... Фисе 0-3... Дано ли да се реколвам? Няма да се реколвам. И да. Ето го екото, той си изхъби от той аз си го изхъбих. Окей, вече е Мигнайт. По-добре да лардна за... Да не дойде Ренгара случайно. Ренгара е 0-2. Зет е 3-0-0, Джин е 3-0-2, Ката е... Ужас.
Просто как трябва да се играе с такъв нубски тим, не знам. Просто това фисем... Как може да е толкова зле с фис? Фис не е толкова труден за игра. Мамка му. Ей, защо го утнах? Овай, но защо го утнах? Но съм малумен. Омага много са... малумни. Не знам просто какво да кажа. Пълни малумници. Стофитор. Искаш ли? О, то аз просто иска да си го... Омага Нищо няма да пиша. Мисля, Фис има един кил, ще става 2, но аз съм 3-1. Have no champ fiddle. I run GG before game starts. Wow. Абе, те са някакви идиоти. И... най-вероятно аз ще съм същото идиот, ако играш по тихти начин, ама... не. Малко по-добре съм. Ставам. До някъде. Казах му съса. Той си е виновен. Той си е виновен. Казах си в чата. Пигнах си да види чата. Той си е виновен. Че го отрепа. Ари, умри, бе, еко, бе! Фак. Добре. Аз не знаех, че има ult, тъй като аз ще си го изхъби за физа. О, зет. Окей, не си наци. Зет, дали има ult? Айде, дай зет. Физ. Дай физ. Добре, айде ще му го оставя, че... и той да вземе малко килове. Отзай, ренго. Можем да вземем ренго, той е лесен. Ще ми скочи. Не. Физ, дай му физ. Физ. Значи. О, найс ult. Оставях му кила на мидата и че сега той ще ми остави кила на топа. Поне да е честно. Пет едно. Не, няма се рековам, аз мога да взема. Но ще няма ult. Нищо. Не. Окей. Не знам. Фак. Той не ще направи нещо, ама. Айде, GG. И то сумрям. Така, мога да ги изкеря, предполагам, ако ми дадат още няколко кила. Ако 20 минути стане 10, може да мога да ги изкеря. Фак. Пропускам фарм. И сега ще взема хайдрата. И бутуш. Да, ще мога да взема и за бутуша. Най-вероятно, след като сега това говорят 10 години, че като ми престарят компютъра, ще има стрим и такива глупости. И най-вероятно ще има, да.
Това ще е най-вероятно другия месец. Април. Най-вероятно тогава. Чак. За което съжалявам обаче. Кола направим. Такъв е живота. Окей, оправим за 13 на 15. Физ има 4 къс, стана има 3 кила. Само Фидъл е малко по-зле. Ама, пак. Ай, сега да кажа, че екото. Аз ще се бутна колата, защото не искам някакви изненади. Окей, така вече Wave Clear е много по-лесен. Да. Ще бутнем кола да имаме малко предим, защото те вече имат една на бота. Да. Окей, Тристаната и тя взима килчета. Който е винаги найс, да имаш финото яйце. Така сега ще бутна, ако някой не дойде. Окей, никой няма сети да дойде. Ренгото може би идва. Той няма да дойде толкова бързо. Така, код... Аридем! Окей. Сега, его ренгото. Той е 8 левел. Изобщо не знам, трябва да се пробва. Най-по-добре не. Защото... Нищо няма... Не мерси. Ясо. Ясо е мейн, между другото. Така че... Не знам. Да, мейн... Мисля, че беше мейн, да. И Физ... Той не е мейн. Така че... Аз като цяло бия... Изключително много демидж. Те станат с скин, сега да влязах. Сред горе от Тристана. Така. Окей. Не знам защо лутна екото. Беше много умно, но... Зато мога да го убия. Не знам да си използва лутът. Мога да го изчакалям. Фак. Не. Не! Забравя си пусна пушенката. Фак. Мама му стара, забравя си пусна пушенката. Нищо. Майко, трипъл за ката е най... Фидал, той е лут. Малумен лут. Може би трябва да направим дракон. Като се замисля, защото... Ти... Тая игра ще е дълга. Браво, Фидал, направи кил. Окей, направи два. И го взе! Може би трябваше да играе стили... Не знам. Аз, като съм топ, не обичам толкова много да играя с телепорт, просто защото... Някак Ignite съм сигурна, че съм мити. Ми е по-дом си, знаете, ако са, например, с Фиора или Дариус. Някакви, които са по-агресивни топ-лейнери. Например, те като Malphite, Maokai, които са по-такива танки. Там вече си играе телепорт, защото... Просто те има кефи, естествено, че вие си имате друго мнение. Така... Може би... Ще отида да... Да, ще отида за червеня. Айде да не пропускай... Фарм. Фак. Сега ще ми дойде всички ли?
И малумният ми отбор не даде никакво с цяла игра. И ми дойдоха трима. И дано Ялсто да умре, защото е пълен нещастник. И се съборих рутера. Супер. И сега може да ми дисконектни от играта. Няма. Той рутера мощен. Няма такива глупости. Ех. Пак наводят с 6 кила. Кой е най-финът? Зета. Както винаги зете най-финът. Оф, мамка му е. Значи, не мога да разбера, що зете толкова силен, въпреки че ми е любимия герой, като играеш в него, просто мраз да играе, защото него много е силен и обичам да играя с него и си почина почти всички игри с него, няма силен никакъв случай. Защото ще бим. Защото имат мейн фиора, капа и трябва да се направя по-танки. Със сигурност трябва да се направят много по-танки. Сега после Стерис Гейдж, защото иначе... Окей. А къде ни Фидълстикса? Ой, си хой събират джангалите! И да... Оф, боже... Оф, уния се сбиха... Дайджен. Ах, въй. О, майко, колко съм тъп. Изнаха. Ох, майко. This game is wow. Ами защото, що ли? 5, 7, 1, 4, 2, 6, 5, 10. 9, 1, 8, 3, 7, 3. Мерси отбор за невероятния фит. Той се рекомендуем. Кода е играя просто, няма смисъл. В тая игра, значи веднъж накарам да запиша игра, защото не съм записал игра от 2 седмици. Веднъж накарам да запиша и ще е загуба. Супер! Да. Браво, за да губи си всичко. Трябва да катата. Кво оф. Омага. Тупак таз, а не? Фак, нямам флаш, не мога да флашна. Не. Как мога? О май гад, това беше... Това беше много гадно. What the fuck? Между другото, има ли звук от играта? Защото... микрофон... десктоп... спикърс, може би? Или още няма звук от играта? Никаква идея... output, може би?
Nope. Този. Nope. Не знам. Да кажем, че най-вероятно няма звук от играта, обаче какво направим? Къде са тези ги... Ето. Така. И... у нея са... има 4 терета. Супер. Иджен тук. Моля та. Оф, Тристано, ма... Що го взети кила, бе? Да, 4-1. И вие ми влизате 3 на 1. Ма какво да направим? Ама сега нарочно ще лутне. Така... Бива, стана тимфайта. Унези може да са дракон. Ако те не са, ще да взема дракон, защото... не трябва. Те имат и ние нямаме. Окей, не са, аз го почвам. Така... Ще е много силно, ако са билни крит на Фиора с ето си, което да, крит. И просто са много мощно. Да, видях. Не, мамка му. Така. Ох, сега взема дракон. Да, оф, забравих, че ние нямаме джангъл. Оф, фис. Ренго. 692 на крит. 692. Управите си мълната игра, бе, Раят. Как ще ми ви... 692 на крит. С... Infinity Rapid Fucking Buffer Sword. Много честна игра, Раят. Жукавета. Сега ще наве фута да го утни! О, ма... О, боже... Муля! О, мълната рибка! И аз скоче уж саппорт. 3, 6, 5. И най-великият мит е 9-12, който фидва реално най-много от всички, но... Това са някакви момни подробности. Сега фидал околотни за фарма, аз просто се разсмях. Ох, фак. Не. Фидал, окей. И... Ма насраха! Що да не? Нека да си вземем сега... 2300 хелт имам. Може би спират виса, ще е хубаво. Хубава файта. Хелт, Magic Resist за катата. Base, Health, Damage, Again, 23 на 5 секунди, кулдаун. Окей, да. Щом има кулдаун е найс. Особено за Фиора. Реално то... Всичките му така са на малко кулдаун. Това е на колко... Това е на сигурно 2 секунди, ако го нацеля.
Това е 4 секунди, това е 16, аз така лично не го използвам и улта ми е 72 секунди, така че. Само за улта, аз и улта не го използвам, защото не знам що. И играта не се получава, смисъл 2 на 5 коли е доста зле, фисчо. Кил за умиране, така е фис. Кил умира. И пълен вулкух. Така, сега. Да си оберем фарма. Сега ще му влезем. Ето, чакай сега. О, ще влезем. Не. Всъщност не знам, но най-вероятно ще загубим. Както се развият нещата. Така, ей, сега ще влезем, ще... Пази Боже, има такива хора. Чак, ох, Боже, няма кола. Така. Така. Разчистихме горе-долу. Ката, изката. Ренго няма да скочи. Найс. Ренго. Найс. Там е ката. Да. Демиджа е просто истински. 300 на първа, че ние нямаме танк. Аз съм уж танка, обаче сега си билвам танк айтеми, сега почвам да ги билдам. И... много зле смисъл, просто не знам, ако бием, това ще е просто много невероятно. Ако по някакъв начин се умеем да бием в тая игра. Ох. Окей, та умря. Така. Найс. Мога да убия ред бъфа. Да, ще мога. Сега посмей! Ох. Ой, култна. И Джим беше някъде. Дракон. Ама аз нямам хилт. Спирит висаж. Ох, не. Няма да се бие с Шуджин. Ако успее да ма снайпи от тук, честно ще си изтрие лигата. Добре, аз по него взе. Окей, почти ми е готов айтема, колкото е Окей, ще отида да бъра фарма на бота. Или направо ще си има... Защото аз имам така или иначе пари. Сега ще събера тук джунглите. И... Казах, че има рум тур за 100 съба, обаче го оставих за малко по-късно, защото още малко раничко да се разкривам някак личния живот. Не личния живот ми стаята и нещата, които имам пред хората. Въпреки че колкото и да не се толкова много е все пак. Все пак ще го видят хората, така че... Затова, но най-вероятно съвсем скоро... Рекол анимацията няма кеф, защото е горе-долу също както беше.
и оригиналната Фиора. Само променени са, нали, ефектите на атаките, но рекол е същия. И съм 3000 хелт с много демидж, което е найс. Нещо като Дариус, само че Крит Дариус е много мощно, пък Крит Фиора и това е мощно. Крит Дариус е много лапа. В смисъл, всички топ лейнери са много силни. Малфайт е много силен, Фиора е много силна, Дариус е много силен, кой друг топ лейнер е много силен. Еко става, зависи обаче. Повече джунгъл и мид, колкото топ. Браво! Браво, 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 браво. Ей, окей, не съм го игнайвнал. Ей, Фис има колкото мене килове брех. Ооо, демиджа. Вах, тази Фиора колко демидж ви. Реално не съм играл толкова много игри с Фиора, може би това е 5-6-та игра с Фиора. Аз най-вече я купих заради скина. Няма лъжа. Просто скина е много макеф. Всички проекти макеф, те са ми любимата така серия скинове, която има в лигата. И за това просто макефи. Но най-вероятно Леон никога няма да взема, защото не игра саппорт. И не, ще я взема, но най-вероятно ако другия сезон, ако игра саппорт, другия сезон, което е невероятно. Няма аз случай, ако все ще играе лига тогава, но 100% ще играе лига. И се надявам до тогава още да имам да снимам, нали, защото това просто ми харесва много, че го правя. И... мога да взема буто. То го няма. Супер! Но второ съм с прозореца ми е малко студено. Сега. Как ще... ката. Малко ме притеснява Ренгото, защото е силен. И не ядеха супер. Нищо. Използвах си силата, това най-ме е гадно. Окей, Джин... Окей, найс. 309-12 и тя... Еко. Еко. Той умря. Аз мислих, че оживям. Отивам за фарма. Какво? Не мога да разбера какво казва. Смисъл, много странно да говори през този скин Фиора. Може би да пушна топ? Окей, ще пушна топ. И най-вероятно като видя, че няма ще си помисля, че ще пушна. Или те по-скоро ще има движение. Ще дойдат, но заповядат. Само от ката от Джин... Не, от ката не му е страх, защото едно в едно е лесна. От Джин ма е страх. Но... И той всъщност... пак мога да го бия Джин. И вече са ме видели... че пушва... Така... И защо имам много фарм в играта? Не. Ето точно Джин. Да! Защо? Ми фейнаха 4-ма. Ако мога да попитам. Толкова ли са слаби, че не мога да вземам Фиора едно в едно? Смисъл, втори чубутуши. Какво? Мога да взема същите бутуши. Това... мога. Това е интересно. Ще имам два бутуша. Не... Кой ми е в recommended?
Това ми даде during psycho damage, cooldown damage, armor penetration, armor penetration, magic resist и това ми даде magic resist, lifesteal и ефекта. И много в Мелмодиус или Меркуриал Симитър е по-добре. Трябва ми кулдаун. Всъщност не ми трябва кулдаун, така че мога да си взема Меркуриал Симитъра. Вече имам 250 Magic Resist и 87 армор. Чакай, това ми дава Magic Resist. Ами то никой тя не ми дава армор, така че аз мисля, че някой от тях ми дава армор. А то дава Armor Penetration. Добре. Става. Red Buff. Чак 2 минути. Окей. Омага, що не даш на бе? О, не. Ох. Аренго? Посмей. Смисъл, не съм да 1 кило, обаче... нищо няма казвам. Ама, сега това си беше много тъпо. О, добре. Айде, това ставаш, смисъл, нацели го добре. Дракон. Остави го да се домирам. 40 минути стана тая игра, holy shit. Не е късно, но 10 часа е. По-скоро 10. И... в колко говоря бе, направи, че мозъка ми не може функционира като хората. 9:40. Защото айцето има 48 фарм. 48 фарм. Нима айцето. Окей. Много... Това не знам, от мен ли беше чекия демидж? Вероятно не, но ако е от мен е просто... Вау. Взе да е много никъде не с скиллшот, по-скоро с дайто шурикена е скиллшот, така че... Кулам. Някой кула. Моля... Зет. Изроде. О, миньона. Ох, бе, майко, колко си... Не! Фак! Окей, спасих се. Аз имам фул апгрейд, аз всичко съм имам. Всичко имам. Ще направя апгрейд на потушите. Телепорти на мувмент. Изпида. Да знам. Ще взема зелена бреша, ми да мувмент, още мувмент спид. Ох, при малко лагна. И 3200 хилта, най-вероятно ако сменя Меркуриал Симитър с някакъв друг танк айтъм, аз имам два танк айтъм, ако 400 и още 900 хилта имам от танк айтъми, така че не е толкова зле. Ох, вай.
Окей, пак не можа да късна. Но. Аре! Тъпата кула, малумната. Аз ще стоя тук да чакалям. Стоя, кое е лесен. Ах, не. Ама, зет не. Може би ми трябваше това. Ормок, обаче. Ормок армор, обаче. Просто. Всъщност мога да си го взема, но пък ще бия малко демидж. А пък аз не ми хареса да бия малко демидж. Водим ги са 4 кила. Взехме инхибитор. Знаех, че ще бием. Още не е ясно, но... Доста по-добре се развива. И също аз не мога да бия миньон. А ние нямаме ли вече супер миньони? Още не. Да. Въпреки, че пак регевам доста бързо хелт, 16 хелт за секунда. Пак не е толкова малко, като се замисли човек, ама... Не. Мога ли да убия? О! Вай! Ох, майко! Ай... Те са сереннаха, джиджи. Надявам се да хареса клипа, хора. Ако е така, абонирай се, дайте по един лайк, защото утре също ще има клипна лига с Акали и за първи път ще правя новия билд, ще бъде много забавно и така. До следващия път.